Сега ще влезем отново в сървъра. What the hell, какво е това? What? What's wrong with you? Ами така ста като седиш шапъка. Здравейте на всички, аз съм Баткови и днес... Какво? Казвай, бе. Нищо? Какво да казвам? И днес ще играем на Майнкрафт. Това е сървърът ми. Тук сме Преслав. Да, моля да се замаскири детлиста. Така, виждате, детлиста 3-4 умиране за него. Аргумент, това ми е начина за транспорт. Точно така. Може би така 10 само за транспорт или... Не. Повече са. 90% са за транспорт. Днес тук ще билдя по замъка и освен това ще ви обясня малко за този Private сервер. И също така ще довърши един XP грайндър, който в момента ще пробвам дали е на достатъчна височина, за да умрат скелетите. И да, достатъчно. И понеже нали, достатъчно височина. Не бе, скелетите се стават малко, бе. Аз не го пробвах. И ти ли умря? Не, вижте в името не го пише, бе. Кам за скелетните, бе. И добре, разбра ли вече защо съм с Iron брони, а не съм с дъма брони? Разбрах. Именно. Така, той наистина по отношение на диамантите е много голям късметлия, ама с газон напред. Нали бе, като тръгна, не мога да видя и едно парченце къбълстън. Само диаманти. То цялата ми база е диаманти, къщата ми е в диаманти, всички честове са ми в диаманти. Да, бе, той вече ще има диаманти ни често. Ако не ви се вярва, може да проверите. Да, само че диамантите по-скоро се броят на пръсти. Точно така, той няма много диаманти, няма късмет. На едната част на ръката ви. Да, наистина, той не знам даже как има дъма кирка, това се очудвам, честно да ви кажа. Дъм инструменти някакси, дъма броня, ама си ги пази за дракона. Кога ще го биме, бе? Не трябва да търпели да съберем, а те грозници не ми се появяват всеки ден. Тука... То само да паднем на тези фалшивите, китайските. Моля се, без китайски. Пак ли, бе? Може ли се бе, снимам, бе, не мой така. Държи се малко културно. Окей, прав си. Моя грешка. Това е моята броня, не е кой знае какво, може би каската ми е най-хубава. Извинявам се, че игра на български, мързам да се направя на английски, защото търсих един енчан, пък не му помних името на английски и реших да го намеря на български, но така и не го намерих. Имам кирка с късмет 3 Fortune, Silk Touch, ето кирката, вижте, това ми е меча. И на лъка ми трябва само безкрайност. Да, сега, нали, ще така, какво тук можеш ти ми строиш, мои така приятелю? Нали казвам малко по-цивилизовано. Е ти по-цивилизовано. Господи. Казах по-цивилизовано да не умираш, бе. Това не разбра. Бе. Да, количка вече... Още нямам някаква къща. Може, с вас ще построим, тук още нещо ще почнем да правим нещо често, но само дупката е направя, да. Ти искаш да се бахтем ли? Не бе. Да искам да ударих. Извади късмет, нямам стрели. Извади. Типа не извади късмет. Аз имам обикновен меч и 2 стрели. И аз па обикновен меч. Нямаш повече стрели. Аз имам. Много комент. Така, всъщност защо не му паднаха итемите? Най-добрият хостър на света, ако мога така да се изразя. Не бе, писво.
Това нещо с какво, бе, че грам демидж ще ми биеш, бе. Предай си Чакай, добри. я не ме оцели, искам да вия колко демидж ще ти набия. Ти виж никакъв демидж ще ми биеш, бе. 1,5 ми наби. Чакай малко. Бау! Добре, така. Ще направя малко пауза. Охо, къде тук си? виждаме ни айрон брони, едва ли ще трябват. Не ми трябва, те са почти изчупени. Да, виждам. Добре, хора, Охо, ще се върна след малко работа да свърша. Той не участва в тази работа. Пресли, така че... да, аз За почнах. мен ще е известно време, за вас ще е 1-2 секунди, така че... До след 2 секунди. Кажи, бе, Да ти кажа какво беше пропуснал да направиш. какво пак? При спаунера да щупиш тези двете блокчета. Отгоре ли? Не. Беше забрал. Не трябваше да ги чупвам. Това също може да не се спавам отгоре на самия спаунер. Аз ги щупих. Нищо за... Добре, сега не се спаунват. Гадинките му. Не знам. Ехо, Не знам. някоя... Някой скелетънче. Да, преди някакси ставаше по-бързо. Може би сега като се натрупат. Я пусни... то па още може би не е качен този клип. Кой бе? За това, което се спука от смях. Да, той в момента, бе, в момента аз като дойдох гледах малко България търси талант. Имаше един много смешен, може ако сте го гледали на 20, може сте го видяли, името му беше Димо. Ти снимаш ли? Да. А, Може да сте го видяли, аз лично се смях много и не имаше големи емоции просто с неговото пускане. Михаел... и да питам един бърз въпрос. Къде е фунията? Това е някъде по честите. Ето я. И? Михаел, там сега някакъв сцена, не му помня там какъв беше, бе. Където седи до Михаела му даде не, там другите две... Кипли? Не бе, той само на женски има, бе. Той седи в България, бе. И там Михаел му, значи, стана две нета, но... Обаче той получи нещо там сега, не го гледам чак толкова много. Но там получи нещо като златно, как да го кажа, бе. Нещо едно като златен шанс, нещо такова. И така го пуснаха напред. Бас. Имаше голяма емоции, тръгва да го прегръща. Are you fucking kidding me right now? Ако не сте го гледали това, препоръчвам ви хубаво да отидете. Да, линк ще има в description. Не, просто си напишете в Чичо Google, България търси талант 20.03. И Чичо Google ще ви каже грешка. От какво Чичо Google ще каже грешка? От тебе. На тебе целият живот е грешка. Да, сигурно. Ако съзнаваш това... Още малко ще кажеш, че и да говори с тебе е грешка. Не, това не е грешка. Тук нещо не си разбра като хората. Сега тия дървета ли трябва да отсичам. Сега искам да ви обясня как можете да играете тук. Добре, само едно бързо прекъсване. Искаш ли да ме видиш дъма за първи път с този сървър? Не. Що? Въпреки че знам, че е чудо. Я чакай си взема да оставя за малко айрона, който ми е доста добър, и да гледам да не си отраскам диамантените неща. Да не си отраскам. Да. В момента експлорваш ли, ако мога така... Какво да експор? Но ги без такива работи, моля ти са. Не бе, само да ти покажа нещо. В дъма ли те видя, бе? Спокойно. Да. Това е рядкост. Да, наистина това хора е рядкост.
За този сървър, да. За Bitix не беше чак толкова време. Да. Bitix само една... Там имаше китове за това. Да, ма и по-лесно намирах там шибан... Тук трябва да изрежеш. За кое бе? Чуди, че малко се изразих. Как така, да не си каза старото име ли бе? Не бе, казах. Шипаните. Както и да е. От какво? Ако... Добре, но мисля, че не ти е много ефикасен спаунера. Сори. Сори, мотори, ама... Или ще Лад, откъде имам такива си работи? хабиш по-малко меча, или ще... Но, между другото, мисля, че това ще стане добре, ако постоиш половин час. В момента не мога да разбера, да знаете, че в момента сервер се хоства от невероятен хост. Направо по-добър няма, бе. Да, най-добрия мога да кажа в България. България в света. Да. Типа в България. Извинявайте за грешката в света. Просто това е най-великият, няма да си не представа. Колко никакъв влак няма в този сервер. Нали бе? Да, И въпреки като че на стигнаш- 1.9 от самата версия има някои неща, които причиняват лака, но като примерно експлорването, това от самата версия. Не от самата версия, от Ако хоста. от самата версия? Ако е от хоста? Ако от самата версия? Ако е от хоста? Ако от самата версия? Той че хост... Ако е от хоста? Ако... Two laters. 2 hours later. Не казвам, че хоста няма влияние, но основното 1.9 има такова. Това как го Да, е? с една дума хоста е шибан. Да. Но така ще търпиме 2 месеца. След това ще видим какво ще правим. След това ще направим... Виж, гледай сега чата. След това ще направим... ето това. След тези 2 месеца. Или ще търсим нов хост. Не знам. Май ще е по-добре нов хост. Тръгвам се да ви казвам как може да влезете в този сервер, но все нещо се прекъсва. В този сервер може да влезете като чрез кандидатура, как може да се кандидатирате, можете, освен че не е защитено да сте ютубър, също не е друго много важно нещо, не е защитено да имате премиум аккаунт. Можете... Даже не трябва да имате. Даже който има премиум аккаунт да си ходи. Не бе, шегувам се. Това също трябва да... Не казах ви, че не е задължително да сте ютубър. Кандидатурата трябва да построите нещо. Разбира се, ще го оцениме и ако мислиме, че сте добри, ще получите шанс да играете, но ако... И задължително условие трябва да не сте под 13 години. Да, не ще ме... Даже и 14. Не, 13. 13, айде. Не искаме да играем, не се обиждайте ако има някой, който го гледа това, но не искаме да играем с някакви лапета. Искаме да играем с отговорни играчи. Не гледайте сега, че се легавим. Но... разбира се, има и такива моменти, но... Като това преди малко, ако го видяхте с дупката. Влиза и дум. Но все пак трябва да сте отговорни, да отделяте, да не ставаме чак толкова, нали, ако можете така на ден, нали, по половин час. Разбира се, има такива моменти, когато не можете да си позволите... Тогава разбираме, ама... Да играете по много, като примерно... По учебно време. Да, примерно, тъй като има хора, които... Но пък събота и неделя, ако няма никаква логика да не си напишете в примерно петък или събота домашните и в неделя да играете. Нали?
Пак казвам, може дали не има някакви неща, когато да не можете. Също, освен чрез клип, можете да ми пратите самият World на скайпа ми, който ще го има И- в описанието. Също Или и пък да споделите скайп на един от двата скайпа, които Да, ще ги също има. неговия в скайп ще описанието. го има, тъй като него Или го да направите. споделите на... Но по-скоро пратете на мене, защото аз имам основната тежест върху това, кой да влезе и кой не. Да, но ако той е заед... Да, И и като... той да може да го прегледа, ако пък клип, може да ми го пратите на... Може да го напишете като коментар, можете да го... И това- най-вече Можете да ми го пратите по скайп също. Също и на... Можете да пратите линки на фейсбук страницата ми. на VBOX, ако щете и на Gmail, ако искате и на Twitter, каквото си искате, бе. Линкове в описанието. Twitter нямам, бе. Аз имам. Професионален. Нали, ама не си знам паролата. Еми добре, направих го само, бе. Така, А. колкото се похвалиш, че имаш. Какво? Колкото се похвалиш, че имаш. Да. Нещо такова. Тук мисля, аз живея в тази планина, както видяхте. Това също е основното от кандидатурите, което мога да ви кажа. Няма нещо, кой знае какво. Просто Да. трябва да имате 13 години, не задължително премиум акаунт, да направите клип или да ми правите самия world. Снимки... И пък да ни споделите екран на Skype. Да, но снимки не ще толкова, тъй като Да. може да... Защото... Тъй като искам да я гледам цяло, нали, като всичко да погледам, детайлите, всичко. А като ми правите снимки, не се нещо може да се пропусне. Или пък да се читне. От снимките ли, бе? Да, Да, бе. също така, хубаво е това вие да сте си го построили, вие да сте се постарали, а не да сте гледали от някъде. Да, аз не, да, лично- не да го гледа, не да го свалите. Или пък да сте копирали от някъде. Аз лично имам голям опит, понеже някъде към 3 години не знаех как да играя мултиплеер и съм свалял всякакви мапове и знам доста от маповете. Така Той, че със всеки ден се появяват нови и нови. да, ама лесно може да видиш дали той го е правил или някой друг. Да, той наистина, той се познава за мене. И името да смените и това, и което искате да правите, аз ще разбера дали сте го свалили или не. Просто това във ваш плюс е, ако сами сте го направили. Наистина сега има хора, които не билят много добре. Това не могат да го... Но освен това има една друго нещо, което наистина сега по-малък процент от това за влизането ви е как всъщност даже това има обърках си, има доста голямо влияние. Какъв човек сте? Да, Левни. Заспал. окей. Ай, влизай. Много бързо бе. Тъй като, примерно, не искаме да влезе някой, който да ни издриви цялата база. Да. Или пък да ни обере всичко. Да. Аз веднага мога да разбера кой е. Ето да. Да, и благодарение на спонсорите ни от и най-добрия ни хостер, Хостър. сървъра е на как да. беше? Spigot и може да сложим каквито си искаме плагини и по какъвто си искаме начин да ви изобличим в нещо. Така че Така че, наистина, това не е във ваша полза. Сървъра също така има и whitelist, така че... да, не може да кажете: ей, приятел, аз играя в еди кой сървър, ето че IP, влизай. Само чрез моето одобрение може да стане това. Разбира се, трябва и другите, трябва всички да са съгласни. Но, примерно сега, в момента няма, само ние двамата играеме. Поканили сме още двама-трима, които са, как да го кажем, сериозни, ако си така го разберете. Да. Като нашия добър и
любим хостър, който много го обичаме. И който ще го сменим при първа възможност. Точно така. Представете си колко сме му набрали, след като говорим за него с хейтове през 5 минути. И ако за нещо е виновен, ако някой за нещо е виновен по сървъра, той е хостера. Винете него. Шегата на страна, продължи там, каквото Аз ще даже да се чуди казваш. как сървъра вече толкова 3-4 дена без да спре пуснат. Да бе! И аз това се очудвам. Много е чудощо, нали? Да. Ама отделен въпрос е, че цяла събота не успях да играя, защото шибания хостър, сменям си ника в сървър и шибания хостър ми казва: еми ти си добавен в whitelist, еми ти си добавен в whitelist, после ще те добавя в whitelist, еми ти си добавен в whitelist. Какво ти говоря? Хост от световна класа мога да кажа. Да бе. Естествено, това е начинът да влезете. Трябва да сте честен играч. Наистина, ако имате YouTube канал, там аз няма да гледам само вашата кандидатура, аз ще гледам и това другите неща, които сте правили. Ако имате YouTube канал, най-лесно ще ви приемем, защото ще ви опознаем като цяло по клиповете ви. Да, тъй като наистина можете в кандидатурите да изглеждате по един начин, но всъщност да сте съвсем други. Да, например, един мой приятел в всеки клип, ама псуваше като каруцар. Всяка дума му завършваше с псувня. И ако той беше направил кандидатура, примерно той искаше да направи кандидатура за този сърв и в един клип е някакъв много добър. И ние го проверяме, виждаме клиповете и... Разбираме всъщност какво е неговото държание. И го репортваме на YouTube след това за псуването. Не, наистина казвам, че ще репортвам аз лично, ако някой псува като каруцар. Така че... Тук малко ще имам проблеми с тази стена. Този клип го правя по-като информативен. Извинявам се, че малко така по-дълъг може да стане, но просто е хубаво да гледате. Имаше смях в началото. Да. Всъщност, в момента правим още една Значи това е втори епизод от поредицата информации за канала и кандидатури. И трябва да снимаме и нещо друго, освен. Като другата може да предложите игри. събота аз ще като аз мисля да започна да правя игри, които поредицата да се казва Old игри или нещо от този сорт. Тоест демек стари игри, примерно от 2005. Нещо друго да добавиш? Може да предложите какви игри аз да снимам. Тези игри, освен тук, ще ги има и в... Не, няма да ги има. Защо? Това ще ти обясня. Добре. Ние ще се разбереме. Така, да повторя на последния път набързо. Ние за да изберем акаунт, трябва да имате навършени 13 години. Трябва да сте честен играч, трябва да билдите. Добре. И разбира се, може да ви приемем без да сте най-великолепният билдър. Да, пък и това, което... Пък може да не ви приемем нищо, че сте един от най-добрите билдери, които сме срещали. Въпреки че добрите билдери, които сме срещали, не са много. Да, и това, което исках да кажа е, че аз лично държа да имате скайп и да общувате с хората. Това е много важно, да имате скайп. Да, и не само да имате така като все едно, като някои такива богаташи купуват си Мерцедес и си го слагат в витрина. Нали? Да. Така да се фукат на приятелите си. Аз трябва и да говорите. Също като говорим, така ние може ще разберем още повече всъщност какъв сте. Но в началото вече може примерно да в клиповете да изглеждате добре,
нали, и вече да са ме приели. И Да, после, а ние и после ще малко играем- вече като се поприказваме, всъщност и се появява и показва истинското си лице. Съжалявам, вие- но пак може да ви премахнеме. Да, и ние ще Може- играем с вас извън клипове и ще е някаква така приятелска атмосфера. И някакво такова леко по лека ще се покажете копитата и рогата, както не се казвам, казва. че аз не псувам, като играя. И но- аз така, ама... Не казвам, По-малко. не казвам, че не правя глупости. Да, ама някакви глупости са забавни. Да, за всичко в мярка. Да. В кръга на шегата, както Да. се казва. Само че то кръг да не стане квадрат. По-скоро в случая не е квадрат, не е кръг. Да, ама израза е в кръга на нещата. Да, ама това ние играем на квадрат и ние играем на кръгла. Ако играем на кръгла ще да... Обърка се и ти. Не. После ще Сериозен. се чуе. Сериозен гъл, няма проблеми. Аз бях батко и той беше представ.